Буква И. Буква И е за иглу. Игра, игла и избор. Какво означават тези думи? Знаете ли? Знаете ли какво е иглу? Това е къща, направена от лед и в нея живеят ескимосите. Това са хората, които живеят на Северния полюс, където е вечна зима. Вие също може през зимата да си направите иглу на двора, когато завали много сняг. И да си представите какъв е живота на ескимосите. Игра и игла. Тук цялото семейство играят някаква игра. Настолна, подредена на масата. Може би хвърлят зарче. Виждате ли колко си приличат думите игра и игла? Всъщност имат само по една буква, която се различава. Игра и игла. А иглата е това, с което може да си зашием копчето, ако ни се скъса. А това дете трябва да направи своя избор. Вижте как се чуди, какво му се хапва повече. Банан или ябълка. Важното е, че което и да се избере, все ще е много полезно. Вие какво предпочитате повече? Банани или ябълки? Хайде да направим буква И от пластелин. Аз вече съм готова с моя пластелин. Започваме от първата чертичка надолу. После трябва да направим ето тази диагоналната. Да видим, ще ми стигне ли това парче пластелин. И след това пак надолу. Готова съм с буква И. Предметите за буква И са идея. Какво значи идея? Идея е, когато изведнъж се сетим нещо. Сякаш ни светла лампичката и с тази лампичка светва една нова идея, която да изпълним. А другата дума е извънземно. Извънземно. Вижте колко много букви и срички има тази дума. Извънземното е същество, което живее извън земята. Точно както подсказва името му. Вие виждали ли сте извънземни? Хората се делят на такива, които вярват, че съществуват някъде там далеч в космоса извънземни, и такива, които въобще не вярват, че има нещо друго в Вселената, освен нашата планета, на която да има живот. Ето нашето зелено, малко, усмихнато извънземно. И сега трябва да намерим и една идея. Как ли пък трябва да изглежда картинката с идея? Ето, този човек се е сетил нещо и му е светнала лампичката в главата. Той има идея. Готови сме с буква И. Забравихме да я напишем с маркера. Започваме от дългата черта, диагоналната и после още една дълга надолу. Готово!